Тази да не искате. Едно пастиле. Сложите диоптаря. Да. Сложите телевизора. Роден е Декарт 1596 в Лаe, близо до тук, Северо-западна Франция. Баща му е адвокат, учи в Северо-западна Франция. Лаe. Ще го срещнете долу в историята на западната мисъл, западноевропейската, като често пъти като Картезиус. На това латинско име, защото по това време латински е още официален език, сред учените, особено и богословите и философите, се нарича Рене Декарт бил ли немски Шнайдер? От това латинско име Картезиус цялата философия се нарича картезианска. Когато Рене Декарт често пъти казват картезианска философия, имайки предвид, че с него се полага основата на рационализма в философията и методологията на познание. И нищо не казах. Новото време 16 и 17. Затова се пише с главна буква. Новото време. То не е епоха историческа, не е естетическа, не е силовете в изкуството, а е просто време, което обозначава появата на науките в европейското съзнание и практика. Затова се нарича ново време. Това е след Галилей, след